въобще няма път. Тук мисля, че не е сложно, брат. Но то, че няма път, не означава, че няма пътека. Да, ако искаш, като видим, че не става, ще се върнем. Не, не, дай ще да тим от другата страна. Дай ли отзад. Пъдни пръв първи, ако искаш да видим откъде се пада. Тук отдясно върнеш? Тук е отдясно, да, може лекичко отдясно да е. Та беше готина. Да. Много приятно. Тук някой минал с 200 я запалил дървото. Мига ли камерата? Мига. На тази ще видим кой, ма?
Свлече ми се гумата долу и... Свлече ми се от гумата. Ага. Айде. А? Давай. Тук няма нито на лява пътека, нито на дясно. Въобще ги няма тя на картата. Добре. Аз предлагам да пробваме стая и да следим от друга страна да видим. Там къде трябва да отидем принцип. Ми, добре. Ама тук е готино. Аз не съм минал много време. Дай съм ги забравял. Тук не свърши добре. Да.
тренирахме и слизане. Не, бара, сте. Не, няма, за къде ще взимаш? Манатарчица. Манатарчица, бате. Да пръжем за до вечера, какво? Ще сложим в това. Раница. Тя ще стане на попара. Тя ще я измисля. Ха! Ще ядем манатарка, пържен до вечера. Покажи за камерата гъбата. Thank you.
Е, там има една огромна скала, точно малко под върха. Е, там бяха ти показани истини, че се качихме на скалата. А е това горе, където е с бялото, са тия милиарски ракети оттам. И че там ще ходим утре? Не, утре не. Бълта ще си не само че в една посока не се видя тук. Аз тук сега ще я видим от по-близо. Човек тук само се обръщаш и... И навсякъде, навсякъде. Ей, макар. После даже ако не остане време, ще се качим от тук през... През ей там, от ние поляни, отзад, ще прехвърлим оня бъйр и ще тим на язовира. Идеално. Първо сега ще катаря на малко това. Като готов казвам. Хай!
стана, бе? Да, вържи, че забрави да вържа. Thank you.
пак. Нищо не стана. Призивайте, дай ще пробваме тук през горичката нещо. Да, бе, да. Аз съм отворен за импровизация. Да, да. Този път скочих от мотора. Преди дървото.
Въобще нямах такава. Трябва го смачкаме. Или трябва го смачкаме, или да... Чакай да го попра. Може ли да сложим това да смачкаме? Ооо, шут. Ще се чупя стъпинката. Не, не, прави да го натиснеш просто. Да, бе, това гледам. Няма да стане, я прави. Надолу го. Мама ти деба! Ще ме подлъжи да се прехвърля през кормилото, момче. Не разбрах какво беше. Ма накачването е тук, ама една канавка имаш. Май през дървото ми не съм ова. И аз минах през нещо, дето ми тропа кормилото. Сега тук също май ще го сечем през гората.
ама малко се окопа. И след това ще се върнем и ще видим на тук пътя как мога да следим към ръките. Минеш. Просто избяга гумата. Да, не може да стъпя. Всъщност стъпах на клечката, тя се счупи, аз спаднах. Тъй, пари. Добре. Последното. Оцените, оцените. Ама така като го дърпаш към тебе и го накланеш, аз ще го отърва. Пази се. Чек. Здравствуй! Здравствуй! Ай! Ай, бах, сигурен си? Да. Thank you.
Това ли е скалата? Я гледай колко му килче. Да. Нито една не виждам. Ето се вижда Ракитово, долу Костандово и накрая Дорко от трите села. Ама трябва тук е така да хванеш. Защото другото не се вижда хубаво. Ето тук ще стане екстра. Се вижда трите. И да паднеш не е страшно. До Ракитово са само 5 км. Търкаля. Да. Ако тръгнеш, ще стартирам ли надолу? Я?
Що не го скочи това дърво, бе? Що не го скочи това дърво?
Къде го летяхме?
Майче наляво. Ми добре, давай, да. Или то това и то върви наляво. Не, дай по това където да. Защото там е маркиров. А? Дай имаш дървета. От кои дървета? Е, тия дървета. Отляво. Помага. Спрях колите. Много яка пътечка, брат. Та, между другото, нагоре е яка. Другия път ще опочиме нагоре. Абе, карай го, какво си дошъл? Тук е леко стромно. Дай бавничко. Това че е бавничко, бавничко е ми. Е, чакай, чакай. То аз не спирам, защото ми се спира. Тая пътека много мъжка стана тук, бе. А?
Много мъжка стана. Да, стана мъжка тази, брат. Е, баго. Уу! Карт ендуро, ракито, брат. А, майко! Шко става? Много! Та, не мога, не мога да я качам обратно. Що бе? Нагоре беше добре, ма тук. А, да. Което означава, че аз по-гадна за надолу. Ще водиш кравата, а? Е малко равно. Тук е екстрем, пате. Дай, взимай го на газа. Какво съм от? Го взема аз и се през глава. Между другото нагоре ще е много як та пате. Мали! Много падане. Много падане. Чакай си фана съедините ли, бе?
тука. Yeah.
По инерция ли го пускаш? Да. Без спирачка? Без. Това камък ли е голямото бялото по средата? Бутилка е, камък е. Той като каската голям ти. На къде сме? Не. Ти давай, аз не. Шубе. С колелото? А-а. Да го спуснеш? А-а. Много бе шубето. Не мога преценят сега, ама. Това да, но това е полегато, не е нещо за риско. Това е готино, прави го. Много добро. Няма какво да е.
Я мръдни напред. Это очень хорошая романтика. Это по пиздичне, ако я надо. А то това записали? Это романтика.